Винаги ли ти трябва? По-отдалече, много си близо, не е честно. Не е честно, по-отдалече. Честно! Честно? Не е честно. И не с ръцете. Това да не ти е гелик. Карай го, ай. Щастлива ли си сега? Да. По-далеч и много близко идваш, не е честно. Влез във вратата вътре. Щастие голямо. Така не е честно. Честно е. You're cheating. Не съм. Не с ръце, с ръце. Ай, щастливо. Ритай де, какво да те разнасяш? А какво харесва? Защо седиш на дупето само? Не харесвам дупето, защото ти винаги уинати. Не е верно. Защото не я хващаш. Ако хваниш, няма да трябва да гониш. Ми дай, хваща. Ми аз имам предвид с кръчето да я хванеш. Така ли ще играем? Да седнем и нищо да не бъде. Йей! Ми защо не е хванеш? Трябва, ме ти трябваше да хванеш. Ха! Какво става?
Какво сега ще заплатиш? Ти караха гол.